Блестящата усмивка никога не е била по-лесно постижима. Нужно е единствено да се доверите на правилните професионалисти. Ние сме ваш партньор в оралното здраве, защото за нас вашата усмивка е целия свят. Благодарение на най-новите технологии и тясно специализирани професионалисти в различните сфери на денталната медицина, ние се грижим за всички нужди на нашите пациенти. Наша мисия е да улесним пациентите си, като обединяваме все повече услуги под един покрив. От диагностиката с рентгенова снимка до фините щрихи на дигиталните технологии, бондинг, алайнери, естетика, ендодонтия, специалисти по хирургия и пародонтология, лечение на кариес. А за най-малките отделяме специално внимание. И тъй като за нас красивата усмивка означава здраве, се погрижихме да ви усмихнем още от входа, в обстановката на комфорт и спокойствие, за да получите грижата, която заслужавате. Усмихни се! Твоята усмивка има значение. Конде.